И така, твой ден продължава Георги Гьоков от БСП в кулоарите на парламента. Здравейте, господин Гьоков. Здравейте и привет на зрителите на Нова Нюс. Привет. Сега, кажете ми, имаме вече развой на събитията по отношение на дерогацията и няма как да пропусна тази тема, за да ви попитам къде е БСП в целият този пъзел. Каква е позицията на БСП? Има законопроекти, които са на масата и които ще гласувате на първо четене още през днешния ден, ако не се лъжа. Като господин Пеевски каза от Министерския съвет преди да приключи срещата, напуснаха. Малко преди тях и ГЕРБ напуснаха срещата. Но господин Пеевски конкретно каза, има нова коалиция. Това е новата коалиция Путин, Продължаваме промяната, Демократична България, БСП и Възраждане. Вижте, аз не знам какво е казал господин Пеевски, но ако така мисля си за себе си, ако не беше войната в Русия, ако не беше в Украина, ако не беше Путин, с какво щяха да се извиняват сега управляващите за всички беди, които нанасят на страната, и кой ще продължава да е виновна опозицията за всички глупости, които сътворяват и като законодателни инициативи, които после ремонтират. Ето сега в момента в залата на Народното събрание върви гласуването по поправка на едно недомислие, което управляващи се мъчат да прехвърлят цялата вина на опозицията, въпреки че те предлагат решенията, виждат после, че решенията са сбъркани и нанасят големи щети на държавното дружество Булгартрансгаз в случая, и не си признават, а продължават да обвиняват опозицията. А иначе, като питате къде се намира БСП... Каква е вашата позиция? Да отпадне дерогацията в рамките на 3 дни или да отпадне февруари, март месец до година? Нашата позиция е дерогацията да продължи възможно най-дълго време, защото това е изгодно за България и за българските потребители на продукцията на Нефтохим, на Лукойл Нефтохим. Така че няма друга позиция и всеки отговорен политик не може да има друга позиция. Това всичко друго е опорки, измислици и в услуга на някои други страни и други интереси. Разбирате, че няма как БСП да бъде на страната на тези, които ще натоварят българския потребител с високи цени на петролните продукти. Това експертите виждате... обаче казват, че няма да се случи. Една част от експертите казват, че няма да има повишаване на цени. Аз пък слушам другата част от експерти, които твърдят, че ще има много сериозно повишаване. То е в пъти на цената. Айде да не е в пъти. Сега, ако е 3 лева, ще стигне 4 лева цената на горивата по бензиността. Аз съм по-склонен да вярвам на тази част от експертите, защото моето логично мислене е по-близо до мнението на тези експерти. Коалиция с Продължаваме промяната, Демократична България, на това как отговаряте? На това изказване на Пеевски? Това е абсолютно смешно. Сега първо ДПС уж не участва в управлението, уж не участва в коалицията или не коалицията или сглобката, каквото искате нататък. В същото време господин Пеевски диктува какво се получава в държавата, кой какъв е, опозиция ли е, какъв е. И когато ти си в една срамна така коалиция, която дори не смееш да наречеш коалиция, защото всеки се разграничава от всеки, обвиняваш опозицията, че се е коалирала срещу тази не коалиция. Ми смешно е сега. Хората наблюдават, добре, виждат за какво става въпрос. Господин Гьоков, ще видим какво ще се случи в пленарната зала и как ще продължи тази тема в Народното събрание. Очакваме и премиера Николай Денков всеки момент да излезе след съвета по сигурността към Министерския съвет и да вземе отношение по темата, да направи равносметката от тази среща, която според ГЕРБ и ДПС е била безпредметна и безполезна, цитирам. Да влезем вече на вота на недоверие, защото той днес се гласува в 14 часа, както знаем, и ми е любопитно какви са вашите очаквания след вчерашната дискусия. Очаквате ли някой от управляващото мнозинство да ви подкрепи? Да, около 3 часа остават до гласуването на вота на недоверие. С интерес очакваме развитието на нещата. По предварителни заявки и на ГЕРБ, и на ДПС, и на Продължаваме промяната, няма да мине вота на недоверие. Въпреки това, интересни събития следват от днешната, както те определят, безмислена среща. Аз не знам как ще се отрази на гласуването на парламентарните групи. Има вероятност част от управляващите
управляващата коалиция или пък от самите партии да подкрепят вота на недоверие. Но ще видим в зала. Безмислено е 3 часа преди гласуването да гадаем какво ще се случи. Но аз така нямам надежда, защото тя ги обединяват интереси, които са далеч от националните интереси на България. И тези боричкания сега за дерогация против, не виждам как ще се отразят на сглобката и на интересите, които има тя към управлението на държавата. Пак казвам, които в никак случай не са в интерес на българите. Нали разбирате колко смешно е дали дерогацията да бъде прекратена след 3 дена или пък след 3 месеца, защото долу-горе толкова има до март месец, 3-4 месеца. Просто всичко е някакво надлъгване, кой ще се домогне до повече ресурси да измучи от държавата от тия 3 коалиции. Какъв беше смисъл, господин Гьоков, от този вот на недоверие сега? Втори такъв, много, който е увенчан с провал изначално, според чистата математика, изявленията и нагласите на вашите колеги от онези формации, които подкрепят правителството. Не бих се съгласил съвсем с вас, че чисто математически е. Така, да, наистина чисто математически, да, проваление, но в политиката математиката не винаги е точен сбор от цифри. Виждате какви са събитията през последните дни, даже през последните часове. Така че, когато и да се поиска вот на това правителство, то има смисъл, защото е вредно за България. А смисъла на вота за политиките в отбраната и сигурността на държава е да насочат вниманието на обществото към проблемите в отбраната, в недокомплекта на армията, в небоеспособността и във всичко, което чухте като мотиви и аргументи от трибуната на Народното събрание по време на дебатите за вота. От друга страна, националната несигурност. Аз отново ще повторя това, което съм казвал винаги, че едва ли има българин в тая държава, който му минава мисъл през главата, че българската армия е боеспособна поне толкова, колкото беше преди няколко години, преди 10 години, когато... Да речем, преди 10 години, когато преди управлението на ГЕРБ. С година на година нещата стават все по-зле и в отбраната, и в националната сигурност. Господин Гьоков, ще трябва да се помисли за повече средства за отбраната. Поне това е така общото мнение на експертите по национална сигурност и отбрана. Това е само една вметка. Разбира се, повече средства за отбраната, но не да се харчат за безмислени неща, като страйкери, които бойни машини, страйкер, които вече излизат от употреба в американската армия, пъни ще ги вкарваме в въоръжение в нашата армия. И само още нещо, Дискусията има две страни, понеже ние и това обсъждахме за страйкарите, за бронираните машини. И по този въпрос има две мнения. Едното е, че са подходящи и е добра стъпка. Другото е вашето мнение, че не са подходящи с оглед и модернизацията на армията. А може ли още едно мнение? Например, защо тези бойни машини не се произвеждат в България? Няма която как да стане. Има вчера ресурс. Го зададох този въпрос. Вижте, аз и знаете ли какъв беше отговора? Работи се по съветски алгоритми и начини на работа. Нямаме достатъчно дори техническа обезпеченост, за да произвеждаме и да ремонтираме у нас. Това е отговора. И това пак някои експерти, които имат мнение по въпроса, но що ни попитахте другите експерти, които имат пък съвсем различно мнение? Аз съм отново на тяхната страна. Попитах заместник министъра на отбраната Йордан Божилов, който настоящем оглавява Софийския форум по сигурността. И той го каза не в празни приказки, а каза, че е хорил дори на огледи, е говорил с хората, наблюдавал е системите, по които се работи. И наистина и би било чудесно, но за съжаление това не може да се случи. Цитирам един него. Интересен въпрос към вас, като задавате въпроси на... Не, като задавате въпросите на експерти, питайте ги как така Лукойл, който има руски технологии да обработва руски петрол, може да се пренастрои за 3 дни да обработва друг петрол, а пък военния ни завод в Червен Враг, например, който произвеждаше до вчера бойни транспортьори, не може да се преформатира за година, за 2, за 3 в други технологии. Не е ли много лоишки някак да говорим по този начин? От гледна точка на различната сфера, за която говорим. Едното е енергия, другото е отбрана. В смисъл, не съм убедена, че технически е можем да ги позиционираме. Така е,
но не съм сигурна доколко пренастройването на системите, че си говорим за пренастройване на системи, може да стане толкова лесно. По случайност или не, съм по образование инженер и казвам, че това, което говорим, са празни приказки. Разбрах ви, уважавам мнението ви, това е вашето мнение. На финала сме на нашия разговор. Нещо много любопитно излезе като изявление вчера от госпожа Нинова, от вашия лидер. И ще ви зачете едно заглавие, защото от това изявление, знаете, журналистите пишат и заглавия. БСП излезе с оферта за програмно правителство. Думите на госпожа Нинова, цитирам сега, винаги има алтернатива, казва тя. Имаше такава в началото на това народно събрание. Предлагам ви да помислите върху нея, не партийно правителство, без лидери и политически лица, програмно, с конкретни задачи и срок на съществуване. Да. Позиция, и думите и дойдоха имаме... след думите на Борисов, който каза, че няма... Сегашното управление е лошо, но без алтернативно. И тя тогава каза, че има алтернатива. Това означава ли, че БСП може да влезе в коалиция с ГЕРБ, например? Не означава това. Означава точно това, което е казала госпожа Нинова, програмното правителство, което е подкрепено в нещата, които, спешните неща, които трябва да се свършат за България, в така нестабилна политическа обстановка в света, в Европа и в България. Едно програмно правителство с експертно, програмно, каквото решите, да го наричаме, би било много по-полезно, отколкото една сглобка, каквато е в момента, която няма ясни цели. Да, има една единствена цел да граби от държавата и би стои ушмулена държава, но така, програмното правителство е наша идея още от началото на този парламент и то е най-доброто решение в времена на политическа криза, защото дори да проведем едни нови избори, някои ще се вдигнат резултатите, някои ще ги смъкнат леко надолу, но картината като цяло няма да се промени. А когато има такава политическа нестабилност, виждате, че в и тези, които дори не си признават, че са коалиция, ми се наричат сглобка, правят глупости, взаимни компромиси, които не са от полза на България. Тук е финал на нашия разговор, господин Гьоков. Аз ви благодаря за това, че се включихте в нашия ефир. Отделихте това време, защото днес определено ви чака работа в Народното събрание. Много теми следим, така че гледаме и към новините и колегите ни на терен в Народното събрание. Сега, уважаеми зрители, прекъсваме за кратко и продължаваме. Останете с нас до 12.